канала на YouTube Давид 2015 и днес ще снимаме видео за Hello Neighbor, как ще се пробвам до някъде да стигна на акт 3 или не знам до къде съм хора, до къде ще стигна с акт 3 и ако искате още такива видеа с такива игри, екшенски игри и всякакви други игри, Roblox, SC25, Hello Neighbor 3 ли, GTI 5 ли или не знам какви други игри. Затова ми се абонирайте за канала, за да получавате известия, когато качвам видеа. Така, тук има нещо. Я да го взема. Тук що направих хак. И хора, и можете да споделите с приятел това видео и ми го харесате задължително. Добре, тук влизам някъде в някаква къща. О, вижте чудовище. Ето. Къде си, бе? Ей там. Там, тук също. О, не. Какво става? Чакай, искам да се върна тук отново. О, не ми кажа, че не мога да вляза. Заклещих се. Еми, добре. О, вляза в къщата. Къде си, бе, чудовище? Не ме е страх от теб. Ще взема и тази дъска и ще щупя главата. Така, като го гледам. О, е страх. Еми, добре. Това май е къщата ми. Трябва ми ключ. Просто съвсем случайно отидох на багажника. Нека да влезем и... И телефонът. Добре, хора, сега започва играта. О, не, този звук е гаден, така че ще го махна. И здравейте, хора! Вижте каква голяма къща на съседа. Ще разделиме на епизоди, хора, тъй като аз не мога да е минато за един епизод. Но ще се пробвам до някъде да стигна. И здравейте, хора, това е новата къща на съседа. Това не ми прилича на къща, това е някакъв етаж. Там няма буквално стена. Я чакай да гледам с бинокъла на ня. Да ми много тук. Чакай. Аз се самоубих, ама нищо. Не знам от какъв взор. Без да искам да направих. Така, нека да гледаме с манекена. Здрасти, приятелю. Здрасти, манекенче. Така. Не бе, защо го хвърли? Той ще ми е нужен. Така. Така ще си остане. О, брачет, здравей. Добре ли си? О, не гони ме. Влизам в шкаф. Забравям контролите. Тук направя. Покриш, бе. Чул го някъде. Чакай, ще го гледам. Далеч. Добре, тук знам един хак, хора, от доста време. И сега го правим така. И сега ще си взема ключа. Така, хора, това е хакът и готово. Взимам си червеният ключ и така. Тук намерих някакъв чадър. Просто съм играл много време Hello Neighbor и...
Само да ви кажа, аз не си я спомням. Брачет ми не знам къде е, ама... Аз се самоубих, ама нищо. Спокойно, бе, ня ти ходя в къщата. Така, аре влезе в къщата. Хайде, аз нищо няма да направя. Той вече камери е надил малкият съсед. Лош, гаден. Откъде влизаш, бе? Сега пък си тичко. Не знам, хора. Какво? Аз едва са... О, остана, бе. Аз си правя шибаната гимнастика. Бей, сега ще му я предсакам. Чакай тук да намеря нещо. Буку! Чакай, ще го оставя тук, за да ви покажа после един хак. Какво сте замерих, бе? Ей, малък. Читър. Читър, бе. Не читър. Хайде стига, де. Вие си в тъпата ти къща. Ко правиш, бе? Тичам, бате, тичам. Това колко за колко взе. Ще го оставя тук. Малко ми заби. Не! Моля смал. Не, гони ме зад мене, той е малък. Съседи дошка. Чакай, ще му го затворя. Чакай, тук не знам. Тук е добре. Добре. И... къде ще му отведе? Така, намерих един манекен. Готово. Направих няколко неща, хора. Съвсем случайно. Съседе, спри, бе, вече не съм ти в къщата. Ето е начинът с буклука. О, не тук какво стана за буга. Чакай тук да си сложа манекенът. Докъде ще ма гони? Девет минути и 10 секунди. Игра от Hello Neighbor и почти нищо не съм направил. Какво се занимавам? Добре, хора. Ай! Спънах си. Добре, хора. Това ще е всичко днес.
Не знам друго какво да качвам. Това ще е всичко от днес и така. Ако искате още видеа на Hello Neighbor, моля ви, абонирайте за канала и харесайте видеото. Това означава, че искате още видеа. Така че, чао от мен, обичам ви и споделите видеото с приятел.